ден. Ако Христа не си роден отново, ако не си покаян и не си спасен. Сега е времето на твоята звезда. Тя може да изгрява както и преди. Тогава ще запеем с радост песента Спасител се роди, Спасител се роди. Очаквам празника, когато пред яслите ще му се поклоня, без мир на аромати или злато, но с духа, в който ще се потопя. Не с някакви шаблони ритуали, не ме смущава суетата мен. Душата ми Спасителя ще хвали, възторжено и силно в този ден. Нека истинното слово носи мир и благодат, нека Божието слово завладее целия свят. Всичко в сън на Бог е свело, нищо будно не остава. Цял, звездите на небето, като страни на цвета, и овчарите на полета будни бдят в нощта. Тайно с небесата шепнат тясните звезди и поглеждат към полето на витемските страни. И надеждата крилата да достигне всеки дом, хляб да има на софрата, топлина, любов по сон, да сме живи, да сме здрави, благородни и добри, злото нека не забрави, обич вечна да цари. For God sent not his Son into the world to judge the world, but that the world should be saved through him. Понеже Бог не е изпратил Сина си да съди света, а за да бъде светът спасен чрез света. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Честито Рождество Христово, мир и благоденствие, доброта и обич, сбъднати мечти и весели празници. Честито Рождество Христово! Браво!